Здравейте хора, днеска ще играем Tower Defense. По принцип, ще играем колко евента, ама имаше пара 1 и пара 2. И да, и ще го играем с Дани, нали да? Здравейте, приятели! Знам, че не съм снимал отдавна. Искам само да видите това. Това е год, нали да? Да. И ще го минаваме последния начин, това, като ползваме само юнити, които спамват неща, нали да? Да. За него не въжи, за него не въжи, защото той няма. Тогава не това хем ти дава пари и хем спамва неща, нали да? Алекс, става ли да ми трениш някои неща, които дават, с които спамват, защото аз нямам нито един? Аз имам само един допълнителен, който спамва. Ама не, за теб не се бои, дай. Добре. Тогава си ги слагам обратно. Знаеш ли какво? Всъщност не, няма да знаеш какво. Исках да избера мек, по-точно Scientist Cameraman. Не Scientist даже. Айде, да почваме просто. Добре. Хора, когато се взема още един юнит, който спамва, ще направим предизвикателство. Нали да е? Да. И това вече е второто опи за пари, нали? Да. Така. О! Какво? Нищо. Нещо не се привидя. Ама... Не знам дали ми се привижда Трябва да се или... хилне. Станата трябва да се хилне. А то хилва с 100, това. Да. Ето е левел 1. Ой, виж колко хора имат Future Large Clockman. Аз не мога да видя, но съм си спомнил. Имат 770... Кога толкова хора го имат синка с Clockman? 59 000. Ти тук слагай, аз събирам. Да. Ма то път мисля да ги слагам така. Нали знаеш как? Да. Да ги слагам на едно место всички. Просто. Също така, приятели, може да се абонирате за на Алекс канала, но и за моя канал, който Алекс ще напише долу в коментарите. Можете да видите какви видеа имам. Също така се абонирате и за неговия канал. Той се опитва да стигне 100 абоната. Не точно 100. Е така. Така ще си ги слагам, нали? Да. Също така, ако излезнат новите босове, не знам, но ще е много зле, защото те са много силни. От новия епизод на Шевител, буквално, имаше много силни босове и ние се надявахме от новия дей да не ги добавят тук, нали? Да. Защото те са прекалено силни. И като казвам прекалено, наистина прекалено. Има и бос Аусто, нали? Да. Който си руши после от автор туалетната. Което не е добре. Добре, сега сме по-добре. Аз мислих, че ще загубим, че за твоя нещо. Нещо аз го апгрейдна. Да. Към моите само се спива. А по-добре така да си ги слагаш, нали?
Да, време е. Бау! И аз виж какво сме. Виж, Да. Watch Clockman. Да. Да. Колко са сладки. Сега поне това е 50 000. Да. Също така, за да вземете Future Watch Clockman, трябва да играете доста тази игра. Трябва да се, този... Ако искате да вземете то, трябва да играете доста тази игра, защото той е на колко евент е 60 левел, нали да? Да. А това е нов рекорд, мисля, че. Не знам. Преди майче никога не сме стигнали. Хора, както знаете има Marketplace, а в този Marketplace може да се взима герой. Ама аз си го спечелих моя. Аз може си го взех. Да, който аз ти дадох. Аз ти казах, че понякога Future Watch Clockman убива всички в радиуса си, нали? Да, да. Не виж? Пишете в долу коментарите. Последния грид на тебе се казва Колк База, нали дай? Да. Ти как мислиш? Как мислиш, дай? Ами... Горе-долу, защото 60 000 кръв. Не, 600 000 кръв. 600 000. И аз искам пари от това. И колко не знаете, това е второто най-добро за пари. Нали? Да. И както виждате, Future Watch Clockman има 55 слои. Процента, което означава, че прави побавни и туалетите, нали да? Да. Затова ако искате да играете играта, Алекс ще напише долу в коментарите как се казва и... Ма ние го казахме, да. Но ако не знаете как да го напишете, ако не знаете английски, ще го напишем долу в коментарите и се можете да играете и вие тази. се намира на този скрин, нали да? Да. Там ще можете да имате много забава, и ще играете паса, за да можете и вие да си вземете Scientist Clockman, World Future Clockman. Това е базата и Clockman те поправят, нали? Да. И също така, в началото играете по-слабо, Ние, но... което забелязвахме, че Clockman-овете отзаде имат на главата пилони, нали да? Да. По-скоро това Clockman. Виж какво спалнах. Време за армия левел 2. Бау. А виж какво спалнах. Да. Просто тук седи на едно място. Не мърда. Ти ви минали. Да. И сега ще почне да мърда. 3, 2, 1. И хора, ако искате лут... Не знам, че не съм снимал на новия сезон на Fortnite, но може и да стане, нали да? Да. Абонирайте се за неговия канал, защото има колко... 20 и нещо абоната имаш, нали да? Да. Аз се опитвам да стигна 50 сабскрайбъра до края на лятото. Ако успеем, много ще ви благодаря. Тоталът ми още 20 и нещо сабскрайбъра. Разбирам, че това не е нищо за някои ютубъри като MrBeast. Всъщност, един забавен факт. MrBeast вече е най-популярният YouTube канал след T-Series. Така че ако гледате MrBeast, можете да му пишете в коментарите. Не ми казва, че съм макснал всички. Май, че съм макснал всички. А не. Помислих, че това мога да натисна, няма да мога да максна. What? Това няма логика. Дани, виж, ето тук спалва, ето тук стена. Какво е това? Нали? Да.
Защото най-другите са макснати. Да. Сега да максвам 3 имена, да? Да. Също така, Алекс скоро сигурно ще може да вземе стримър камерамен. Така че ако правим с него още един епизод на Скибиди Туалет, вече ще има стримър камерамен. То по принцип, как още един, аз по-сериално си правя. Да, очаквайте по принцип предизвикателство от мен, да? Да. Да, ще махна титана. Аз махнах това. Само няма да коментираме едно нещо, кога максим и другия, нали да? Да. Ако сега виждате, че на нас ни е супер лесно да ги биеме, това е защото ние сме много силни и затова ги пребиваме. Така че вие да не си мислите, че тук е много лесно, тук е много трудно, но за нас не е. Вие сами виждате. Да, даже ако искате да направим също предизвикателство на интерес, ще може да стане, нали да? Да. Аз искам винаги време да се спамват от камера хеликоптерите. Да. Така, максимум. Дам максимум. Тук какво става? Добре, че ги сложи така по-навътре, нали? Да. Един спикър е по-долу. Частта, която аз най-много харесвам. Спалването на всички фьючер лойд покмени. Буквално спикър не докосва всичките с едно остъмване. Нали? Да. Само ако ме виж рейнча. Тук къде отиде? Къде отиде луч? Време е гиш туалетната да се върти. Ма луча спика ме е изчезнал така. Ти бе? What? Той знаеш къде е? Къде? Той е постой тук отзаде. Виждам му малко част от това. Ела да виж. Я? Е тук се вижда част. Виж? Да. Няма само себе преди да се спалвам. Да. Да. Оръжието не знам как не е смазал титан камермен, виж? Виждай. Да, виждам. Да. Алекс, виж споделен. А? Виж споделен. Знаеш ли на моя гър? Ако се зачуе как изглежда толкова от него отвътре, ето как изглежда. Буквално това си събирам пари. Събирам 4500 от едно ниво. Аз чакам просто да дойде боса
И като е тук при клоковете, точно е тук, да спа времето. Да. И той всичките ще го стрелят. Абсолютно всички. Да. И на TV мелата свана, да? Да. Давай. Сега? Сега ли да го спомня? Когато искаш. По-скоро на 50-то пази. Да. А тя се вътре. Айде да не коментирам. Дай. Да. Да. Майче велата ще по-назад, както ми прехмия партнера. Да. Трябваше да го спра. Още един число. Да. Да. Спикай, брато. Имаме един малък проблем. Че докато стигна на улица 50, аз няма да се презаредя това таймстоп. Времето? Да. Нищо. Абе, стана добре идваш. Кое? Нещо, което имаш, като бием. Всичко ми е максимум. Най-повече да мога да слагам. Да. Не знаех, че е ъгълно с това. Виж ли? Да. Тук само заспиват, абе. Да. Чрез филтър можеш да готвя ли само до това ниво стига? Не знам. Нали вчера каза... Нали вчера ми каза, че стигна 90 и не пъти. Да. Стигнах 90 и някой е Painless Mode. Ама само тя ли ползва? Да, същата тактика. Един титан и всичките останали бяха Future Lord Rockman. Бе, значи полупи, що стига до там. Да. Да. О, Ма кой ти май нагоре да год. поче DPS-а, нали? Да. Не мога да ги селна. Не ми даде да ги селна. Кое? И меновете. Сянките. Да, защото това ти пречи, нали? Да. Аре, махни се, бе! Да ги бос тук. Колко ще имаш от залежа? Колко имам още? От залежането за таймера. 95 секунди. О. Май ще стане. Ще ти да спамват. После си да тук. Да, Да. хеликоптерите спамват, а тия да си почиват. Да, Проблема е, че тези шилдовете... да, те спамват и сградите умират. Аз се гришна. Дани, вътре съм в сграда.
Коя сграда? На Кокменовете. А. Да, видяхте как се резитна. Е, тук ще спрат таймера. Защото той има още доста кръв да убие малко. Да, и тия ще могат да ги оцелват. Да. 30 секунди! Не по-бе тук на ъгъла да спреш. Защото Точно. нали тия ще могат да ги оцелват. Проблема е, че има още 15 секунди. Добре. А тя с гранатите настрелят, виждаш? Да, 10 секунди! Ето на ъгъла ще ги спирам. Почти на ъгъла, е. Топ! Да, тук камерите спаси. Да. Да, да. Вече тия още от тук го хващат, нали? Да. Ето спрях го точно на време. А то дори не го хваща на ъгъла, нали? Да. То 19 минути производство. Айде, Титана пак почна да ги бие. Да ги бие, да. Уа! Това е от видеото, надявам се да ви е харесало. И това беше от мен и от него. И чао! Чао!